Здравейте, аз съм Николета Пълнова от Човешки ресурси и днес реших да попитам моите колеги къде ще прекарат своята лятна отпуска, за да си открадна някоя друга идея от тях. Хайде да ги видим! Къде може да те намерим през лятната отпуска? Сливен, Варна, Пловдив. Добре, какво ще правиш през лятната отпуска? Ще ходя на Балкан и на море. Супер! Ами на къмпинг. Къде? Ами първо в Ивайловград, после в Гърция. Много яко, супер! На село на работа. Ще работиш пак? По селото трябва да се Почини работи. се поне това лято. Ще идем за 3-4 дена на Бяла. Добре. Имам си малка гарсонетка там. Идеално. Който има, не го мисли. Да. Добре. Къде ще те намеря през лятната отпуска? Мен ли? Теб? Аз. У вас? Да. Ще си почиваш на дивана? Да. Супер, какво? 2 седмици е ляк. Естествено, българското Черноморие. Къде точно? Свети Влас. Добре, супер, идеално. Колко време ще прекараш там? Седмица. Къде ще те намеря през лятната отпуска? Нямам идея, да. Един човек като мен, без планове. На палатка, на язовир. Супер. Аз не си падам по морето, предпочитам планината, така че... На хлад, спокойствие, отпуска. Черна гора, на едно мотопътешествие. Съвсем малко до Гърция, ако остане време. Ще намериш време. За почивка винаги си намериш. И така, къде ще те намерим през лятната отпуска? На море в Гърция. Супер! Ще си бъда в къщи. Добре. Няма да ходя на море тази година, така съм решил. Да, ще си обикалям в региона тук около Пловдив. Да, за теб този регион е нов, доколкото знам. Ами да, отскоро съм тук, още няма и една година. Добре, ще опознаваш. Като изключим горещото време, доста добре така се чувствам. Елена, теб къде ще те намеря през лятната ваканция? Ами евентуално, може би Балкан. Някакъв уикенд, ще видим. А ти? Къде ще бъдеш през лятната ваканция? На море ще ходим през лятната ваканция, защото децата цяла година го чакат, да. И най-накрая ще го дочакат. Добре. Ще ходим 5 дена на море. Чудесно. Това е. Или планина, или море. Може ли да те попитам къде ще си през лятната отпуска? Само не казай на работа. Не му извикаха. Гърция. Чудесно. Ами, къде ще прекараш лятната отпуска? Супер. Добре, таинствено, морето. Не в Пловдив. Ще ходя малко на моренце, повече на планина и така. Но няма да съм тук, ще си почивам активно. Никой няма да е тук, май. Всеки бяга от жегата. Ти къде ще си? Аз още не знам къде е. Където ме отвее вятъра. Ще кажеш ли къде ще прекараш лятната си отпуска? Аз на Балкан и на море. Къде? На Балкан имам балканска вила. Къде? На Хайдушки поляни. И така, вече знам къде ще почиват моите колеги. Надявам се и вие да сте се заредили със свежи идеи. И пожелавам на всички едно прекрасно лято. Кажи ми, къде ще прекараш лятната отпуска? Резервирал съм библиотеката за 2 седмици. Има много книги на Достоевски, Лев Толстой, Виктор Хюго и смятам да се заровя в книгите. Когато не чета, смятам да се гмуркам за рапани. Това ми е плана. Ето го и колегата. Той не знам дали е добра идея да идва. От Бургас идвам от Камено. Много добра скара бира беше направо. Значи, сега що казваш, всички ще са изсипеш. Не, обърка, не е това адрес. А какво правихме тук? Работихме. Така ли беше? Да, май за това се идва. Лоша работа. Това да кажа тук на камерата. Понеже съм комуникативен. Ето сега чакаме ги в засада на входната врата. На входа на цеха. Охо! Първите жертви излизат. Кой бърза за обяд? Бей! Ти пак отивай! Кажи ми къде ще храна! Здравей! Не! 3 хикса! Привет! Чакай да хапна и тогава. Стига де! Чакай! Какви са тия мъже? Чао!